Здравейте, беточета! Днес ще правим нещо от праскови и крема сирене. Надяваме се да се получи вкусно, защото нямам си идея какво правим. Ако искате сладък живот, не забравяйте да ни последвате. За праскването нещо ще натрошим бисквити. Имаме маскарпоне и крема сирене и малко праскови. Вярвам, че е възможно да имаш праскване нещо без праскова. Трябва да умесим крема сирене и маскарпоне. Сега трябва да натрошим тези бисквити. И ги натрушаваме. Ако вашите бисквитки не са с масло, не забравяйте да добавите. И сипваме натрошените бисквити в тавата. Не забравяйте и мен, метелчета. Тъй като чизкейка е торта, тортата трябва да има блат. Сега ще загладим бисквитите. Блатът отива в хладилника, за да се стегне. През това време трябва да направим карамела. Карамел се прави от захар и масло. Слагаме захарта в съд. Слагаме съда на котла. Чакаме захарта да стане на злато. Перфектно карамелче. Помните ли, че в началото говорихме за нещо с праскове и сега им дойде времето? Така е по-трудно. Да знаете. И ги нареждаме. Да пипна ли? Съмхал карамела се получи и ще го сложим отгоре. Изсипваме кремчето върху прасковете. И пак го прибираме в хладилника, за да стегне. След като чизкейка постоя цяла вечност в хладилника, сега трябва да го опитаме. Къде ми е лайф сапортера? Уникален е. Мисля, че е прав за първи път.